шоуто, което всеки делничен ден ви зарежда с енергия и много добро настроение, но не без помощта на нашите интересни гости и техните вълнуващи истории. А днес ще си говорим за хората, които твърдят, че умеят да канализират космическата енергия. Първият ми гост е актьор по професия, но много отдавна се занимава с окултизъм и езотерика. Преди години той имал период, в който останал без пари и няколко дни бил само на вода. Тогава му се явили същества във формата на силуети, които започнали да работят с него. От този момент нататък той се заел с мисията да помага на хората като контактьор, екстрасенс и лечител. А трудно ли е да си проводник на космическа енергия? Ще научим само след секунди. Аплодисменти за Георги Ванелинов! Здравейте, удоволствие за мен, заповядайте! Вижте колко ни е страхотна публиката! Браво! На мен лично ми се струва, че нашата публика е много положително, много положително заредена. Вие как я усещате? Много са готини. Нали? Да, нали? Благодаря ви за което. Значи правилно е моите... Правилно усещам и аз, моите сензори говорят, че говорят същото, което говорят и вашите. Кога настъпи тази трансформация? От актьор в екстрасенс нещо трябва да се е случило? Няма нищо, кое да се случи. По принцип в хората има различни същности. Не може да се отделяш, че си един, друг или трети. Аз също се занимавам и с музика, и с хиляди други неща, така че... Но все нормално пак, е но човек пак да има много лица. Да, така е, но може би има нещо в вашия живот, което ви е подсказало, че имате по-особени способности, да нещо се е случило. Например, значи, при някои хора съм чувала, че е някакъв инцидент. Да, падат тухли по главите. Да, или да речеме мълни също така. Ето при Ванга се е случило. Пълни глупости. При Ванга май така е било. Не искам да коментирам мъртъвци. Така грубо прозвуча, но... Починали хора, светлин да, памет. Да, по-добре да е. След като не е тук, няма да я коментирам. Да, при вас как се случиха нещата? По съвсем нормален начин. В един труден период с молитва. В една друга телевизия малко повече тръгнах да разказвам, но сега реших, че не е добрият вариант. Тъй, че понеже това преживяване малко или много си е лично. Но мога да кажа само в основата на нещата е, че влиза една много силна енергия в теб, натласъци и те чисти. При мен се получи самия факт, че около 25 минути не можех да спра да плача. Докато влизаше тази енергия, се чувствах много готино. Но как се случи това? Нещо имаш ли, което го предхождаше? Ами не, просто да речем, че както всеки човек... В един момент стоите и започвате да плачете, така ли? Предполагам, че много хора не има чуждо в България, живеем в един труд период. Макар, че това беше, може би, 2004-2004. Тогава не беше по-лек период. Не беше по-лек. Да, така. Зависи всъщност, на по-късно ще говоря, че в живота няма добро и лошо и леко и трудно. Просто всичко са нива. Зависи ти как приемаш нещата. Да, и при вас какво конкретно се случи в този тежък период 2004-2005? Ами не да.